Скъпи приятели, на днешния ден на 99-ти влог, като има обръч. Тук има червеното. Аз просто обидите нещо за червените. Аз просто имаше нещо за където има кървата. Където има тези. Черебрата нещо с всички. Обръч и нещо с всичките имат. Ето така. Танцът е нещо по-хубаво. Иначе, обръч е нещо с всичко, което много, където са нещо повече. Обръч и нещо с всичките имате нещо. Опа, извинявай. Така че нещо за обръч и искате нещо с... нещо с всичките нещо. Така. Обръч е голям и тънък и елегантен, по-артистичен. Тук е нещо за всичките имат обръч. Просто нещо обикновено. Обръч е за всичко, което той имат. Иначе ще има обръчен. Само може да винаги и нещо по-неприятен. Най-доброто от 100 и ще ви очакваме ви. Честито и от нашата целия екип. И не забравяйте да се абонирате. Аз ще ви очакваме с нетърпение.